Здравейте, ние сме от Екоментал. Тук ще купихме това Peugeot и днес ще експериментираме с него. А вие напишете вашите предложения в коментарите за следващото предизвикателство. Сега ще направим един оглед на автомобила. Отпред изглежда по този начин. Има спортни огледала. Сега с нашото кобелко ще изкъртиме тавана. След като я направихме кабрил, сега ще покараме малко. Много е приятно. Духа много приятен ветрец. Сега ще вдигнем колата и ще я пуснем от 2 метра.